приятелю млад. Добър вечер, другарю, добре дошъл в нашия град. Добре дошъл в България. Деми в този хубав ден, една българска роза от мен. Нека тя да ти разкаже с ароматния си глас. За Балкана, за морето и за всички нас. Първи път чух тази песен в предучилищно и когато я пуснаха, я запяхме. В смисъл, не знаехме думите, не ги бяхме учени. Просто е така, ще видя отбърна за тази. Тази песен ми напомня за всичко, което, всичко родно, което обичам и за, не само за България като страна, ми за семейството ми, за най-близките ми. Винаги съм я знаела, знам целият текст и много обичам да я слушам. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти напомня с ароматния си глас. За Балкана, за морето и за всички нас. Всички нас. Ти когато, приятелю млад, ти когато, другарю, ти тръгнеш ти от нашия град, ти тръгнеш ти от България. Паша е родена през юли 1946 година. Беше много хубаво и кратко бебенце. Едно добро, добронамерено и весело дете до определен период. Когато беше на 5 години, нейните родители се разделиха. И това натовари на нейните плещи, манички, нежни и крехки, проблемите на едно дете при разведени родители. Сестра ми по силата на закон е дадена на баща ми за отглеждане, докато брат ми остава при майка си. В нашето семейство беше прието да няма деление между родителите. На майка си виках майко, а на майката на Венци, на сестра ми, виках майко Любке. Съответно сестра ми викаше на майка ми майко и на майка си майко. Съдбата реши Паша да получава майчините си ласки и целувки от бабата, майката на нейния баща, която пое цялите грижи. Тя я възпита всъщност. Тя я научи да обича музиката, защото я водеше на цигулка. Един прекрасен човек, стара майка. С огромни грижи към нас, и особено към сестра ми. Паша по рождение се казва Параскева, на нейната баба, майката на баща й. Една много силна духом жена. Тя беше влюбена в една известна съветска колхозничка, Паша Ангелина. И много й харесваше това име. Ние видяхме Пепи от бебенце още. Пепи, Пепи, но бабата каза не, Паша ще бъде на моята героиня. Така, я запомниха всички, които я познавах. Янтра, Янтра, ти течеш в нощта. Вече няма го своя древен свят, но приспиваш ти с песен Търноград. От 42 години не съм идвала в това училище. Завършихме 64-та година. В един клас бяхме с Паша Христова. С нея учихме от 4-ти клас до последният. И си спомням, че веднъж бяхме в фабрика България. Там концерт изнасяхме и Паша пя. И тогава тя изпя песента «О соле мил». Дигна на крака цялата зала.
викаха една бис няколко пъти, не я оставяха да спре. Когато имаш някой мил и скъп, няма вече тъжна песен, няма, няма, няма скръп, няма, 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 е. Но тук е нашият клас, в девети клас, който сме. Всички сме с бели, черните пристъпки, белите яки и момчетата са с пупки. Само ни липсват баретите. Паша беше в девети клас, спеше с баба си на едно легло, вечно прегърнати, влюбени една в друга, в прегръдките на баба си. При нощта бабата почива и Паша остава затворена в прегръдката на мъртвата си баба. Тогава вече беше по... Стана по-тъжна, по-умислена, тъй като вече тя беше ту при баща си, по някой път се случва, както при всякъде да се скарат за някакви... на някаква тема и тя съответно отиваше при майка си. Там престоява ден-два при майка си, после пак се връща при баща си, тъй като тя трябва да живее при баща си. Така беше, докато завършихме гимназията. След това пътищата ни се разделиха. Кемене ми дрънка, мамо, кемене ми дрънка, кемене ми дрънка, мамо, мене ми се жени, мене ми се жени, мамо, мене ми се жени, мене ми се жени, мамо, ако съм малечка. Паша, когато завърши гимназия, единият ми зет беше инженер Балканкар и тя като завърши гимназия, той я назначи чертожничка там, към конструкторското бюро, където беше и инженер Васил Иванов. Дошла е любовта, влюбиха се, ожениха се, събрахме се в къщата на родителите ни да ги поздравим, побихме империално от лелите и заминаха на море. Бяха много весели, много щастливи, любовта беше дошла при тях. После какво се случи, никой не можа да разбере, че и тя като баща си и майка си разтрогна брака си, не юридически, фактически се разделиха, детето остана при нея. И така. Нека бяло да бъде полето, нека белият сняг да вали, аз те търся в декември, ето, приближаваш се вече, нали? Приближаваш се вече, нали? Нека бяло да бъде дървото, като твоята бяла ръка. Нека бяло да бъде, защото имаше една студия за естрадни певци, просъществува няколко години. В Радио София в първо студио беше прослушването, а кандидати безброй. Повече момичета, по-малко момчета, ама стотици. Държа да кажа, че когато Паша се яви на това прослушване, тя си беше една завършена певица. След това много хора се разправили, че това направили, че това направили, което са абсолютни измислици. Тя имаше красив глас, имаше изобщо глас. Тя имаше един много силен говорен дефект, който пречи да бъде певица. Съскаше ужасно. Аз настоях да я приема, взех я в моя клас, като се ангажирах да оправя този нейн много силен дефект, с което не можеше да стане певица. Ти в своя глас и унази нежност, необятна нежност, която аз отрих. Да, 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 да. Паша пак нямаше да стане певица. Защо? Да обясна. Паша беше едно много свито и скромно момиче. Не беше пробивен човек така да тръгне с музиканти насам, там по оркестре, по кръчми да пее. И след някое време тя ми се обади и ме помоли да й намеря работа, защото тя самата не може.
Отидах в оркестър София, разбира се, при главният художествен ръководител предложих и казах много добра, певица така и така и така, обаче от оркестъра абсолютно отказаха да я вземат, защото те имаха певци на щат. Тогава отидах при моя приятел Томи Димчев, който беше в ансамбъл на строителни войски. И Иван Стайков ми предложи, казва, имам едно момиче, много талантливо, не е лошо да се запознаеш с него. И разбрах, че тя е чертожничка в НИПКИЕМ и първата ни среща се състоя на бюрото, на което тя работеше. Да. Така, след което се наложи да я чуя, много ми хареса и така тръгнаха нещата. Тя междувременно взе, че си пострига хубавата голяма коса и разбира се, това подразни много началника на културния дом, който е познаваше, беше я виждал с дълга коса и казва, ау, ама тя сега как ще е представя на генерала, ама тя много грозно изглежда така, трябва веднага да уволняваме. И имахме много големи много голямо кандидатстване падна от моя страна на полковника и молби едва не съм отпадал на колени и я задържахме. Тя, разбира се, косата и последствие пораста, всичко беше точно така. Надо время повернуть, повернуть направо. Бьется речка в дальний край, погоди, послушай. Что ж ты, Коля Николай, делаешь с Катюшей? Тя впечатляваше от първото си появяване, защото таланта й не можеше да остане скрит. Въпреки скромността й прозираше това, че от нея ще стане нещо. На времето в България, по-конкретно в София, имаше само едно студио звукозаписно, което всички ползваха. Това беше първо студио на Радио София. Даваха време след 12 часа вечерта. Така, и ние докато направим плейбека с този новосформиран оркестър от полупрофесионалисти, полуаматьори, стана 4 часа сутринта и тя трябваше да запише песента тогава. Тя спеше на първия ред и я събудих и казвам, айди паше, че твоя ред е да пееш. И Мишо казва, Люсканов, той не сега, как ще пееш 4 часа сутринта, не ми е ясно, но дай да пробвам. Той пусна плейбека. Тя изпя, запис е стана от първи път. Той каза, такова нещо не ми се беше случило. За кой ли път броя до пет, очи отварям ти още си тук. И сме мечта, бъди за смет, защо ли в този миг не пред? И сме мечта, бъди за смет, защо ли в този миг не пред? Да ви кажа как свърши историята. След 2-3 месеца ми се обади отново да дойде при мен и помоли да, ако може да отиде да пее в оркестър София, защото тук е много концерти в строителни войски, обаче публиката е, нали, сеща се строителни войски, каква е публиката. И отидах за втори път в оркестър София, пак при Сашо Михайлов, този път те се съгласиха да я вземат. И от тук нататък тръгна кариерата. Янтра, зале се гори, светят как зари. Янтра, янтра, ти печеш в нощта. Вече няма го твоя древен свят, но приспиваш ти с песен Търновград вечно.
тайна, както любовта оставаш ти. Оркестър София имаше нужда и от една певица, която да пее вече в друг стил. До тогава при нас беха Борис Годжунов, Мария Некова, Мими Иванова и една сутрин се бехме събрали оркестъра, доведаха едно момиченце, така се слабичко, финно, много така миловидно, без сърце. И видях, че та са и червица, така. Попитахме за какво се явява. И ми каза, аз съм певица. Та се оказа една фестивална певица, което липсваше в България. Вие знаете, тя се яви на много фестивали, направи огромно впечатление. Но през цялото време, докато бяхме заедно, тя никога не прояви, пак повтарям, тази звездомания, която сега не мога да понасям и която непрекъснато царица, кралица, еди какво се. Тя беше певица и не беше като, като сегашните певци, художествен шепо. Тя си имаше глас. При нас като пееше тя по-тихо, така, нямаше такъв глас. Когато я чух да пее на сцената, такъв глас извади и аз се зачудих как Паша може така да пее. Паша никога не е създавала впечатление на звезда, а беше истинска звезда. Тя беше като един ураган. Значи, това момиче, което беше свито, което свинливо, гледаш да не го забележат. Изведнъж толкова сила, толкова потенциал, толкова ярка беше. Съвсем различна беше на сцената. И в момента, в който си помисля за Повей ветре, си представям Паша като скала. Според мен баща ми има определени притеснения по отношение на просто неистово желание за пеене, което беше повече от ясно, че няма начин да не завърши на сцената. Но притесненията му свършиха в момента, в който нещата станаха такива, каквито знаете. Признание, първо, второ, трето. И по всяка вероятност притесненията са прераснали в една гордост. Носеше си снимки нейни постоянно в портофела. И не пропускаше да ги така при определени условия, ситуации, да ги показва. Това е дъщеря. Това време не беше често срещна практика певците, които са солисти, да пеят в дует, камо ли пък в трио, но вероятно на Светозар Русенов му е хрумнала тази идея, ние трите да изпеем песента Яворова пролет. И когато я изпяхме, изведнъж осъзнахме колко силно може да бъде едно такова изпълнение и оттам нататък, като се заредиха едни дуети. Yeah.
чакате на сето, чакат звездите. Яволе, яволе, сине ли кула прести. И Димитър Вълчев, и Морис Аладжан, Рабаджиев и още много започнаха да пишат за мен. И се оказа, че това са все евъргрини, сега са евъргрини. Никога няма да забравят тези хубави песни, които тя изпя. Не знам дали защото беше последната или защото как да кажа, олицетворението на една невероятна любов. Остани песента на Николай Рабаджиев, с която се яви на Златния фей. Просто изпяя великолепно и аз страшно се вълнувам, като я слушам все още. Когато иде два пъти по-хубава, когато... Мисля, че за нейното разпукване, така мога да кажа, всяко едно отношение, и визуално, и музикално, страшно много допринесе голямата любов между нея и Николай Рабаджиев Фучо. Просто той и помогна да намери себе си и във външния вид, в грима. Ако проследите Паша в началото на кариерата, тя беше кратка, но много ярка. И последните години ще видите в грима и в израза и Паша не че била грозна, но тя стана красива. С които непременно ще се слея. Паша не гостуваше, казах, но една вечер предложи, попита дали може да си покани гости. Може, не вика, разбира се, че може. Дойдоха Мария Нейкова и Николай Рабаджиев, диригента и композитора на оркестъра. Посрещнахме ги, видях какви са им хубави отношенията, колко е нежен и внимателен към нея и тя колко е щастлива. Аз се зарадвах, че има право и тя на щастие, независимо, че още не са се развели официално с Васко. И тогава разбрах, че отново е влюбена. Ще те виждам, ще те зная, ще те нося. Ще те виждам, винаги край себе си. Като слънцето, като луната, с които моите дни и нощи греят, с които моите дни и нощи греят. Ще ви кажа последните думи на Паша от последната ни среща в това въплъщение. Ето думите. Не ми се пътува. На никой не му се пътува. Коледа идва. Искам да направя елха на детето. На следващия ден тя се качи на самолета за Алжир, за да си изпълнява служебните задължения. Аз се видях, че тя седна с две седалки по-напред пред мен. И до нея седна Мария Нейкова. И в един момент чух как Паша каза на едно момиче, което беше седнало най-отпред при Рабаджиев, до пилотите. И тогава чух само Паша и я видях как се изправи. И каза: Снежа, може ли да си разменим местата? Аз да седна на което място, ти да дойдеш при мен. И така сам. Те си размениха местата, след което вече самолета излетя и катастрофирахме. Бях сам в къщи. Просто така се случи, че бях сам в къщи.
и се позвъня. Отворих вратата и баща ми стои. Зимно време беше, студено, спомням си, с балтон, застанал един такъв. Просто все едно човека го няма. Един такъв изпразнен. Попитах го какво. Какво е станало. И той каза как ти почина. Свърши се. Не тъжете вие и с мен. Знам, ще дойде светъл ден. Към него аз поглеждам пак. Свърши се. Свърши се. Всички казаха, да, това е майка ти. Ето тя пее тази песен. И дошло взето много бегли такива изпомени и присъствия да го наричам. Наистина, общо взето, много малко познавам майка си, а и децата ми и баба си. Много трудно се сглоби един образ за човек, който не познаваш или по-скоро не познаваш, а познаваш именно точно тези материали, снимки, разкази от познати, от роднини, но много ми е трудно. Когато имаш някой мил и скъп, няма вече тъжна песен, няма скръп, няма е. Имам цялата дискография нейна с добро, с лошо качество, но смело да се похвалчам всичките й песни. Но като цяло творчеството е за тази кратка кариера 5-6 години наистина направо нещо грандиозно и нещо забележително. И всичките песни имат някаква символика, нещо емблематично. Няма да има слаба песен. Ако можех да кажа на баба ми, че много хубаво пее. Липсва ми. Това го открих сега, като се връщам назад. Знаете ли, просто не съм подозирал, че още ми липсва. Това беше живот, изпълнен с високо качество. 25 години високо качество. Тя е моя дете. Това също е много важно. Когато остави нещо такова, което се знае от много хора и да е обичано. Тогава още повече е изпълнил дълга си на земята. Песните на старото поколение ще останат и за нас. Както са останали стихове на Ботев, на Вазов, така и песните. Стига да можем да ги чуем от някъде. При мое време сред бурите на пролета, при мое време чистен свят да полетя. При мое време сред лятото на моя ден, спри, не отнемай на слънцето да се живем. При мое време, мое
Hey!